Така. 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 Добре. Кали, защо? Кали, отиваш бързо, взима си топката. Тръгвай, Еми, тръгвай ти. Лекичко. Лекичко. Така. Бабничко. Така. Нагласи се на десния крак и шуши. Добре. Така, тръгвай, Марианчо, тръгвай. Тръгвай напол. Опитай се в леко движение, моето момче, в леко движение. Много на ходом го правите. Така, тръгвай, Биле, в леко движение. Лекичко се дотичкаш. А, така, добре. Така, опитай на десния и шут. Ай. Браво, добре, нищо. Тръгвай, Юли. Така. Така, нищо, нищо, така, внимателно. Така, айде, Юли, по-бърничко, моето момче. Много бавно, много бавно. Нали видяхте? Давай, Кирчо, тръгвай. Тръгвай, Кирчо. Така. Кирчо, не знам. Топката ми! Чакай, бе, Мартине, къде тръгна, бе? Айде, взимай си топката. А, давай, Коля, давай, давай, Кирчо. Але, Марти, бе, Марти, давай ти. Ма, Марти, трябваше минеш. Давай, Колев, ти. Зад. Така. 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 Айде, Колев, по-бързо, много бабо, моето момче. Айде, Вики. Кари бързо на вратата! Давай, Ники! Така, тръгвай, Боби! Боби, айде тръгвай! Момчета! Еми, погледете! Е, сега, как ще го направите? Погледете как трябва.